Повечето хора свързват пролетта с доброто настроение, но немалък е и процента на тези, които изпадат в депресия. Категорично установява, че наистина има връзка между пролетната умора и тези така наречени сезонни депресии. Симптомите на двете състояния обаче са различни. Пролетната умора си е свързана с тази обичайна симптоматика, която всеки един от нас среща всяка година по това време. От депресивните симптоми, те наистина са депресивни симптоми. Тая намалена жизненост, някакси нежелание за връзка с действителността. Важно е да знаем, че пролетната умора не е заболяване. Над 50% от хората изобщо не я усещат. Има обаче и рискови групи. Това са хора, които са с по-трудно адаптируема нервна система, децата и възрастните хора. Хора, които имат някои хронични заболявания. При пролетната умора специалистите ни съветват да приемаме храни богати на витамини и да не преяждаме, да се разхождаме често, да си правим хладки душове и да се срещаме с позитивни и усмихнати хора. При депресиите обаче се изисква специално лечение.